Ага. Много е голям. Да, че изкарам ли телефона? Шаран е сигурно. А? Не знам дали. Оле, дърпа много. Да бе, банайка. Дай. Не, виж кой е. Васко. Той е, видно ме казвам, не ударен. Ало? Чичо Васко. Здрасти, Чичо Васко. Наджало тук ще му удари нещо голямо и сега го изкарваме. Вадим. Няма вадим. Не може го изкараме. Добре, хай. Няма вадени. Оле, това е много голямо. Оле, майко. Да, ма, ако стегнеш малко аванс, ще скъса ли? Майко. Какво прави аванса? Това е шарана май пак. Или е нещо супер голямо. Много дърпа. Дай, дядо, това е нещо голямо. Фани го. Това трябва да имаш хубави здрави пръчки и макари. Това ако беше на моята пръчка, нямаш хищ да го такова. Да го изплаши ли? Ти да го изплашиш. Але, дядо, давай. Много кор да взе. Излезна. Аз съм готов с кепа тук. Колко е голямо това според тебе? Дами и господа, много спорва на битката. Дядо, аз да минали от тази страна. Учили ли? Скачи се, дами. Скачи се. Ай.